Здравейте от мен, Галя Дензел. Добре дошли в Движи се добре. В днешните 5 минути заедно с Надя ще ви покажем как да позиционирате по-добре главата, как да освободите напрежението във врата и как да възстановите горната част на гръбначния стълб от дълго натоварване, като кърмене, домашни задължения или пък дълъг офис ден. Ще започнем с това, което видяхте и в лекцията, че много често, за да компенсираме извивката в горната част на гърба, се получава едно повдигане на брадичката. И затова сега ще ви покажем едно упражнение за разтягане на мускулите на врата отзад. Позиционирайте стабилно горната част на тялото, нека гръдния кож да е застанал точно над таза и нека да позволите на главата да отиде баничко надолу и да усетите разтягане в мускулите по продължение на врата и от двете страни на гръбначния стълб. Как си? Окей, си така? Супер! Пускайте главата надолу само колкото ви е комфортно. Обръщайте особено внимание на движението, което е при първия и втория прешлен, точно там, където започва косата ви. Там е най-голямото напрежение, което имаме от ежедневни активности и точно там трябва и да се фокусирате, когато навеждате главата. 30 секунди, 45 секунди макс, задържайте тази позиция. Обръщайте внимание да може да дишате, докато правите тези движения. И след това, когато върнете главата си в изходна позиция, мислете за дължината на врата, за поддържането на тази, колкото се може по отворена позиция между косата и основата на врата, както говорихме и в лекциите. Изправи главичка, супер! Тоест, изправяйки се да работите и да погледнете отново компютъра си, избягвайте тази вдигната брадичка нагоре. Нека още веднъж да покажем бавничко как може да освободиш напрежението отзад във врата и да позволиш малко по малко, особено при първи и втори прешлен, главата да натежи надолу и просто да използвате гравитацията, за да се разтегнете. Окей ли си? Много приятно. Не задържайте въздуха, дишайте свободно и след това при изправяне следете врата отзад да остава дълъг. Следващото упражнение, което ще ви покажа, ще ви трябва стол за него или може да ползвате бюро. Нека да станем грациозно. И Надя ще постави ръцете си с палците нагоре и дланите сочещи една към друга върху стол. Бавно ще започна да отстъпва назад, тя е пет крачки пред мен. Бавничко да отстъпва назад. С изпънати крака, с стъпала сочещи напред на ширината на таза. И това, което тя прави в момента, е ръцете са изпънати, лактите са изпънати, дланите сочат една към друга и тя пуска гръдния си кош надолу. Така че да се освободи напрежението, което се е образувало между средата на гръбначния ви стълб и врата. Как ти е? Може ли да си седа? Тя се размърка. Можеш да си отпуснеш главата надолу, да позволиш на врата лекичко да се отпусне. Разтягането, което ще усещате, най-вероятно ще бъде между плещите и торса. Може да усещате и леко разтягане във раменете. Ако имате напрежение в раменете, върнете се малко нагоре. Значи сте отишли твърде далеч. Хубаво в тази позиция дишането да се случва странично на гръдния кош. Ако може да си напомняте да вдишвате и да издишвате странично, позволявайки на ребрата да се движат, позволявайки на мускулите между ребрата да са по-активни, това отваря гръдния кош, позволява ви да редуцирате стреса. Нека бавничко да излезем от тази позиция, натисни петива в земята и използвай мускулите на дупето и задното бедро, за да се изправиш бавничко. Има и друга версия на това упражнение, което ще опитаме сега. Ще помоля Ната да застане на колене. Този път ще обърна стола към нея, така че седалката е към нея. И по същия начин ще позиционираме ръцете върху стола, с дланите сочещи една към друга, палците нагоре. И бавничко пак ще отстъпим назад. Стъпалата са на ширината на таза, коленете са на ширината на таза. И по същия начин тя ще разтегне. Тези от вас, които имат по-напрегнато задно бедро, тези от вас, на които им беше трудно да направят упражнението с коланчета, което правихме на земята, тази версия на туракалното разтягане, на разтягането на горната част на гръбначния стълб, ще бъде доста по-комфортна. Как се чувстваш? Добре. Супер! И отново ви напомням да дишате странично, използвайки ръб...
врата, използвайки междуребрените мускули. Благодаря ти, много бавничко излез от тази позиция. Доста се разтегнахме. Тези упражнения са много подходящи. По всяко време може да ги правите през деня в офиса, между големи отрязъци от работа или шофиране. Когато намерите време през деня, разтягайте както отзад врата, така и горната част на гръбначния стълб. Тялото ви ще бъде благодарно. От нас благодаря, че бяхте с нас. Заповядайте и другата седмица в Движи се добре, за да видите другата 5-минутна тренировка. Заповядайте и в moveobg.com, за да научите повече за ресторативно движение. До виждане! Чао!